I'm better Lord. Така, значи хора, да, Ейгуна. Значи, от мегабокса, който отворих, познайте, не ми се пада нищо. Събрах един чест и неко видам Star Power, запали му и щях да загина от смях и викане. Направих един клип, обаче нали шибани ми мобизе не работи. И Ейгуна, имаме си Примчо. Разцъках го, нали, защото примото ми е шит. Нека видим Battle Log. Бях първи. Чакай, мога да цъкна реплей? О, да бе, нали имам... Всъщност да, ето идеално, мога да ви го покажа реплей. Тук се тимвах, защото... нали, все пак срещу Шели. И тя ме видя, че съм Star Power. И затова... И аз не възразих, честно казано. Накрая, нали, Дайнам, аз бях срещу Дайнам. Не, аз бях срещу ета Анита. Мизерната. Ох. И... Ох. Да, та Шели. Сега тук много яко... Добре бе. Тук много яко... Чакай да се мера. Много яко е така я приклещих. Едното Шели биеше по нея. Аз тук така си изгаврих с нея. И като дойде и аз. Мога ли да върна малко? Май не мога да връщам. Видях, че това Шели има лут. И затова малко се дръпнах. И видях и също и, че като съм Star Power, много хора вече ме ценят и нали, не ми влизат да ме убият с ултимат. Аз къде отидох бе? Тук нали един огромен грохот. Видях, че не мога да убия, защото Дайнамайка пропусна. И затова я оставих да живеем. Нали, тогава нямах и намерение да влизам, защото нали, сещате се какво става, като влезнеш на Шели. Тук много гадно стана и иска да се събера за супера да го пробвам за първи път. И ето Еймана. Просто видях, върти се видях Примо. И не ми се пада нищо от мегабокса и само от това и what the fuck и супер якото. Тук мисля, че ще ме убие. Но и тя май мисля, че ще я убия. Тук това Шели ми помогна. Видях че това Шели е сгинало. Така малко я нацедих. Така или иначе, ще да му убия в края. Тук влизам на Dynamite. Събирам си за супера. Убивам го. Тук не знам как успях да стана първи. Това по чудо успях. Може би, защото имаше хил. И бях супер наточен, бях супер напрегнат и супер ме беше страх. И да, Еймана. Трайнхард. Убих Трайнхард. И да, по принцип нормалният Елприм, който е по-беличък от този, ме кефи повече, но тъй като вече имам Star Power, мисля да си купя този скин. Чакай, вече е така якичко. Преди беше нали само тук. Нека го пробваме. Май съм Star Power и тук. Да, Star Power. Уи, найс. Дай ми малко. И сега нека видим какво става. Найс. Ево за малко. Джон Сина. Давай, знам, че можеш. Ще убия само с... така. Нищо.
Интересно ми е дали в етой и в това ще съм двоен Star Power или нещо. По някаква случайност имам предчувствието, че аз съм мръснишки мръсен Star Power и сега просто ще ги щупа всичките. В момента не виждам нищо, така че само аутабвам. То прямо не е много зацелено по принцип. Имам чувство, че му е скъсен рейнджа. Булчо. Дай да влезем на това булчо. Ела булчо. Ела батко, ела батко. Ела батко. По-стабилно. Аз ще се наям, защото съм гладен. Найс. Чупа кутийката с един хит. Найс. Шадаун. О, сочно. Сочно. Щеше да е яко, като ти убият мечката и примерно на Нита да й дава по едно кръв, нали, по едно пауър кюбче. Сега вече имаме макснато примо, така че сега се целим за Спайк, Шели и Бул, те са ми осмичка. Видяхте Нита. Шели? Искам да си събере за ултимата, давай, можеш. Браво на тебе. Събери си пак за ултимата. Дай пак. Браво. Още един път. Даже малко ми е тъжно за Шелито. Имаш ли от... да се тимна? Браво. Браво на тебе, дай, можеш. Нищо, че те ланшотвам. Ушотвам. Естествено. Сега пред вас ще пробвам една игра и ако живея, супер. Ако умра, жалко, защото ще загуба купи. Аз прямо не ми се губят купи. Така ли бе? Ти знаеш кой съм аз, бе? Моля те. Подай ножа. Нищо. Просто все едно от преди малко не бях играла една игра на първо място. Но не трябваше така да аутабвам. Малко повече, малко по-нормално трябва да играя. Не мисля да влизам на Бул. Добре, просто не знам. 9 купи паднах. По принцип си бях обещал, като падам с примо да не тилтвам, защото един път играех с Криската. И аз бях примо и той буквално ми беше направил сечено. Мерси, че се тимна с мен. Аз съм Star Power. Уважение. Респект. Ой, бе. Ама нали бяхме отборич? О, то Дайнамайк. О, не. Оньо. Имаме още едно Star Power-че. Не съм толкова глупав, бе. Още преди да си приготвил супер, аз знам какво ще направиш. Аз съм Омен. Само да не ми излезе някой по-умен от мене в храстите. Или първо място, или поне 2 купи. Ауч. Боли. Това много боли.
Да бе, батко, аз съм глупав. Погледни го, бе, погледни го мизерника. Бах го и мизерника. Е просто една купа. Бах ти мизерник. Сега ако някой решили да ми направи така и събера за ултимат, просто майко колкото почти стане, майко полко с Star Power тук, полкото хилва с шотове по приятелите си. Мисля, че полкото по принцип на Showdown е буклук. Особено когато е сам. На дуо всъщност не е толкова лош, но конкретно соло. Аз съм мръсен мишкар. А тъй. Десет са още хората. Внимай какво ще направиш. Внимай какво ще направиш. Само да си събере за супера. Само да си събере за супера. Добре, сега ми трябва първо място. Не вярвам, но първо място ми трябва. Много съм отчаян и ми трябва първо място. Айде, избийте сега, ще си чакам храстите. Готово. Тук имаш един бул или едно шели. Майко, колко тъпичко ще да ми стане. Ай. Айде бе. Така си играе Примо. И си върнах май купите. Колко купи съм загубил? Една купа. Супер. Това беше може би от мен. Между другото, той печега е батякия. Ако се гледаш в клип, ти си батякът печега. Продължай така. И така хора, аз съм Бошката Джекс. Надявам се клипът да ви хареса и чао!